Днес сме в село Малко Тръново, за да ви разкрия неговите тайни. Това е центъра. Сега ще ви разкажа историята по пътя. Има не много хора, но е красиво. Ще ви заведа до най-високата му точка и хайде да тръгваме. Има около 200 души, които живеят, и всички имат по една кола или някои по две. Не е много живо, но има движение в него. Но има и доста сгради, които рухват, като например ето тази къща. Има си голяма църква, но и тя бавно и полека изостава. Тоест, с няколко думи, природата си го взима обратно. Дошли са няколко хайдути от Балкана. Ето един от там е на паметника. Също тези хайдучи. И са създали селото. В него първо са били турци и доста златотърсачи идват, за да търсят злато от турците и от хайдучите, които може да заровим под всяко дърво и под всяка къща по нещо. Няма много деца, нито възрастни. Повечето хора са на години. Има и млади, но не много. Развива се, както казах вече, тук се развива земеделието и има ето доказателство за това. От тук се вижда цялото село, но не е като най-високата точка, от която се вижда наистина всичко. Ето се виждат и планините, като се обърнете в гръб към пътя и нагоре има какво да видите, но пък има и хотел за кучета, в който можете да се оставите кучето и когато отивате, например, да се оставите кучето, може и да дойдете до тук, защото той се намира долу в реката, а тя не е много далече от тук. Ето и животновъдството също се развива, защото има доста кози. Преди малко подминахме и едни прасета. Както знаете вече, още снимам с телефон, но скоро ще си купя камера, дрон и микрофон и видеята ще стават още по-добри от сегашните. Както и хубав компютър, с който да правя още по-хубави видеа. Почти стигнахме. Има няколко метра до тази могила, която е най-високата точка на селото. Някои хора от тук смятат, че са тракийски гробници, а други пък смятат, че са просто могили с пълни, просто могили с пръст и нищо друго. Но според мен, лично, когато съм ходил до тях, ми изглеждат повече на тракийски гробници. Никой до сега не ги е разкопавал, но наблизо има един комплекс, в който са открили цял тракийски град и затова може и това да са гробници. Пътят е мек до могилата и се личи как е минавал някой трактор по него. И
самата могила. Сега ще се качим на нея, за да видите изгледа от нея. Кучетата лаят. Можете да откриете по нея и малки дупки. Можете да откриете по нея и малки дупки, но не се представляете. Това не са змии, ами просто дупки. Тревата е доста голяма и дори си мисли, тук съм минавал предния път по нея, защото за да видя да я снимам ли или няма. И завършваме с ето това меко място, на което можете да се излегнете и гледката. Просто прекрасно. Няма по-хубава от нея. Ето натам се виждат Родопи. Стара планина се вижда. Дори и като се обърнем натам, се виждат тестовете. Има доста загледани. Ето там има още една могила. Но тя е по-обрасла и по-далече. И затова решихме тази да снимаме. Виждат се и накацали каштурки по склона. Но ето там се вижда най-добре какво има. Така, това беше видеото за днес. Абонирайте се за канала, ударете лайк бутона. Чао, до нови срещи!